какво дойде мите? Дойдоха, тук са Шампион Фит, нови захранки, нови ликвиди, аромати. Страшно. Един тир стока. Както казваш ти, света, кирето разтоварва, ние прибираме. Идва дъжд и бързаме. Както винаги, идва стока и ще вали. Гледай, шоколадче, платика, карамел, всичко, Dark Monster. Оле, оле, оле. Само вкусоти. Цял тир, Wonder Black, Тете Хикс, Банофи, Гардон Ноер и новия Wonder Yellow 2 кг.